Днес ще изследваме различните видове войници, които са съставлявали средновековните европейски армии, от скромните селяни, свикани набързо, до бронираните рицари, които са доминирали на бойното поле. В този документален филм ще се потопим в живота, снаряжението и тактиките на тези фигури, които са оформили векове на конфликти и завинаги са преобразили изкуството на войната на Запад. Преди да продължим с видеото, не забравяйте да се абонирате за канала за още документални разкази като този. Представете си открито поле някъде в Европа в някакъв момент между 11 и 15 век. Слънцето все още не е изгряло напълно над хоризонта, а вече се чува шумът от стотици мъже, движещи се в тъмнината. Чува се металното дрънкане на доспехи, които се нагласят, глухият удар на бутуши, стъпващи върху влажна пръст и нервното шепнене на гласове, които се опитват да сдържат страха. Тези мъже идват от различни места, носят различни оръжия и притежават напълно различни нива на обучение. Някои са професионалисти във войната, подготвени за битка още от детството. Други са фермери, които само преди няколко дни са орали нивите си и са се грижили за добитъка. Заедно те образуват средновековна армия, военна сила, която въпреки привидната си дезорганизация се подчинява на сложна иерархия и функционира като механизъм, в който всяка част, колкото и крехка да е, има своята роля. За да разберем как са работили тези военни машини, е необходимо да погледнем всеки тип войник, който ги е съставлявал, да разберем откъде са идвали, какво са носили, как са се борили и най-вече защо са били там. Защото историята на средновековните армии не е само история на великите рицари и техните героични подвизи. Тя е и историята на хиляди анонимни мъже, чието присъствие на бойното поле е било толкова съществено, колкото и невидимо в официалните хроники. Именно с тези мъже, от най-скромните до най-привилегированите, ще се запознаем сега. Нека започнем от основата на цялата тази военна структура, най-многобройните войници и, парадоксално, най-забравените от историята. През ранните векове на средновековието, а често и през централния период на този дълъг исторически интервал, гръбнакът на много европейски армии е бил съставен от обикновени мъже. Те не са били професионални войни. Те са били земеделци, занаятчи, търговци и селски работници, хора, които са живели ежедневието си далеч от бойните полета и които, когато са били призовани от своите господари или от самия крал, са оставяли всичко зад гърба си и са марширували към войната. Този призив е бил известен под различни имена в зависимост от региона, но принципът е бил по същество един и същ в цяла феодална Европа. Свободните мъже са имали задължението да отбиват военна служба в замяна на защитата и земите, които са заемали под властта на своите господари. В англосаксонска Англия тази система е получила името фирт, староанглийска дума, която първоначално означавала нещо като експедиция или пътуване. Фърдът е бил регионално опълчение, в което всеки свободен мъж от дадено графство е бил длъжен да служи. Тези, които са отказвали военна служба, са били подлагани на глоби, пропорционални на социалния им статус или дори на загуба на земите им, което разкрива как задължението за борба е било дълбоко преплетено с притежаването на земя и с васалните отношения, които са дефинирали онзи свят. Фърдът обаче не е бил статична сила. Той е еволюирал значително през вековете, особено в отговор на опустошителните викингски нашествия, които измъчват Англия от края на 8 век. Именно по време на управлението на Алфред Велики, който управлява Уесекс между 871 и 892 година, са приложени най-значимите реформи. Алфред осъзнава, че съществуващата система не позволява събирането на войски достатъчно бързо, за да пресрещнат пъргавите северни нашественици. Решението, което той намира, е да трансформира Фърда от спорадично свикване в нещо по-близко до постоянна сила. Той разделя армията на 2 ротационни контингента, така че винаги половината от силите да са на активна служба, докато другата половина остава у дома, грижайки се за имотите и посевите си. Освен това, Алфред създава система от 33 укрепени града, известни като бърове, бургс, разположени стратегически в цялото му кралство. Тази реорганизация прави Фърда много по-ефективен
И благодарение на тези реформи, по-малко от 2 десетилетия след смъртта на Алфред, по-голямата част от територията, контролирана от датчаните в Англия, е била отвоювана. Но да се върнем към обикновените мъже, които са съставлявали тези сили. Във Франция и в Свещената Римска империя са съществували подобни системи за военна повинност паралелно с английския фърт. Записите за набиране на войници и общинските документи от 11 до 13 век свидетелстват за съществуването на подобни набори в различни региони на европейския континент. Във всички тези населени места принципът е бил един и същ. Когато господарят повика, неговите подчинени са имали задължението да се отзоват. И те са се отзовавали често с това, което са имали под ръка. Снаряжението на тези свикани войници е варирало огромно. Някои са се появявали с копие и малък щит, минимумът, необходим за поддържане на бойна линия. Други са идвали въоръжени с нищо повече от брадва за цепене на дърва и дебели дрехи, които са предлагали минимална защита срещу всякакъв вид оръжие. Само най-заможните селяни са притежавали предмети като шлем или ризница, части, които за професионалния войн биха се считали за основни, но за един урач са представлявали малко състояние. По-голямата част от тези мъже са се биели с лека броня, или всъщност без никаква броня. Обучението е било също толкова оскъдно. Записите от английските графства споменават случайни дни за упражнения с оръжие, в които мъжете са се събирали, за да упражняват основни умения с копия и щитове. Но тези събития са били спорадични и недостатъчни, за да превърнат земеделците в компетентни войници. За тези новобранци не е имало рутинно годишно обучение и е можело да минат години без да бъдат призовани на служба. Когато най-накрая са марширували към войната, много от тях никога не са държали оръжие в истински бой. Въпреки всички тези ограничения, призованите войници често са съставлявали по-голямата част от средновековната армия. Именно те са осигурявали необходимата численост за запълване на бойните линии, за задържане на отбранителни позиции и за придаване на обемна военна сила, която без тях би била само шепа рицари и професионалисти. В битката при Хейстингс, проведена през октомври 1066 година, известната английска стена от щитове, която се изправя срещу нормандската армия на Уилям Завоевателя, е била съставена предимно от пехота от Фърда. Тези мъже, много от които обикновени фермери и занаятчии, са удържали позициите си в продължение на часове срещу многократните атаки на нормандската кавалерия, забележителна демонстрация на устойчивост за сила, съставена предимно от непрофесионалисти. Векове по-късно войници, свикани по подобен начин, все още са формирали многобройните редици в големи сблъсъци. В битката при Фолкърк през 1998 година, по време на войните за независимост на Шотландия, свиканата пехота е играла централна роля в състава на армиите. В битката при Куртре през 1302 година, известна още като битката на Златните шпори, фламандски опълчения, съставени до голяма степен от занаятчии и обикновени граждани, побеждават по изненадващ начин френската тежка кавалерия, доказвайки, че при определени обстоятелства и с подходящ терен, дори войници без официално обучение могат да постигнат изключителни победи. Тези мъже рядко са били решаващи сами по себе си, но са осигурявали нещо, без което нито една армия не е можела – численост. Те са държали линиите, подсилвали са отбранителните позиции, защитавали са фланговете и, когато е било необходимо, са поемали удара на вражеските атаки, за да могат по-квалифицираните войски да контраатакуват. Без тях средновековните армии просто не биха съществували такива, каквито ги познаваме. Въпреки това, с напредването на средновековната хронология, особено през 14 и 15 век, този модел на масово свикване започва да се променя. Владетелите започват да разчитат все повече на комбинация от платени професионални войници, благороднически свити и наемници, за да формират ядрото на своите бойни сили. Ерата на армиите, базирани единствено на феодалната повинност, е била към своя край, заменена от нещо по-близко до това, което в крайна сметка ще се превърне в модерната професионална армия. Но този преход е бил бавен и в продължение на векове двете традиции са съществували паралелно по европейските бойни полета.
Изкачвайки се едно стъпало в средновековната военна иерархия, откриваме категория войници, които са заемали междинно пространство между свиканите селяни и елитните войни. Това са били пехотните сержанти, мъже, на които можело да се разчита повече от обикновените новобранци, макар и все още далеч от върха на военната пирамида. Тези войници са произхождали от скромно социално съсловие, но малко по-високо от това на обикновените орачи. Те са били свободни мъже от градовете, дребни земевладелци или дългогодишни служители, които са имали достъп до по-добро снаряжение и са тренирали по-редовно от случайните новобранци. Много сержанти са служили през цялата година в гарнизони на замъци или като част от постоянната сила на някой благородник. Тази приемственост в службата им е осигурявала нещо, което селските новобранци рядко са имали – практически опит и познаване на рутината на боя. Типичният пехотен сержант е носил копие като основно оръжие, допълнено от къс меч или фалшион, фалкион, широко и тежко острие, особено ефективно в ръкопашен бой. На главата си обикновено е носил желязна шапка, така наречения кетъл хат, чието широки периферии са предлагали защита срещу удари, идващи отгоре. Нещо особено полезно за войници, които често са се борили под конни рицари или под стените на обсадени крепости. Тялото е било защитено от подплатен гамбезон. Гамбесон – дреха направена от няколко слоя дебел плат, който въпреки простия си вид е бил изненадващо ефективен при абсорбирането на силата на ударите и дори при спирането на стрели и стреляни от голямо разстояние. Някои по-заможни сержанти са допълвали тази защита с частични елементи от ризница. Това, което наистина е отличавало сержантите от свиканите войници обаче, не е било само превъзходното снаряжение. Това е била способността им да поддържат формация на бойното поле и да изпълняват основни бойни маневри с дисциплина и координация. Поддържането на сплотена пехотна линия под натиска на кавалерийска атака или по време на хаоса на ръкопашен бой е изисквало повече от индивидуална храброст. Изисквало е многократни тренировки, доверие в другарите до теб и способност да се подчиняваш на заповеди, дори когато инстинктът за оцеляване крещи да бягаш. Това са били умения, които сержантите са притежавали, а селските новобранци често не. Пехотните сержанти се появяват често в аналите на армиите на кръстоносните държави, където са изпълнявали решаващи функции като дисциплинирана пехота. В битката при Монжизар, проведена през 1177 година в Светите земи, пеши сержанти са се борили рамо до рамо с рицари и религиозни военни ордени срещу силите на султан Саладин. Тази битка демонстрира как комбинацията от организирана пехота с тежка кавалерия може да произведе опустошителни резултати, дори срещу числено превъзхождащ враг. В Западна Европа сержантите са изпълнявали също толкова важни, макар и по-малко бляскави функции. Те са пазили градските стени, ескортирали са данъчни конвои през опасни пътища и са подсилвали кавалерията по време на големи военни кампании. Тяхната роля е била фундаментално поддържаща – да държат фронтовата линия, да подкрепят рицарите в техните настъпления и да контролират стратегически точки като мостове, проходи и укрепления. Без тях средновековната кавалерия, колкото и впечатляваща да е била при атака, е оставала уязвима за контраатаки и обкръжаване. Сержантите са били фундаментът, върху който са се опирали най-зрелищните действия на конните войни. Сега нека напуснем за момент калното поле на пехотните линии и насочим вниманието си към един тип войник, който, макар и да се е борил пеша, е упражнявал влиянието си на разстояния, които повечето бойци в ръкопашен бой никога не биха достигнали. Говорим за стрелците с лък, мъже, чието умения с лъка и стрелата са се превърнали в една от най-опустошителните сили в късносредновековната война. Важно е да се отбележи още от самото начало, че наличността и ефективността на стрелците с лък са варирали огромно в различните региони. Никъде в средновековна Европа дългият лък не е достигнал такава значимост, както в Англия и Уелс. В тези земи поредица от закони и кралски мандати създават условия за появата на истинска класа от елитни стрелци, обучавани от детството в изкуството да боравят с дългия лък.
оръжие, което е било високо приблизително колкото възрастен мъж, около 1,80 м, и което е изисквало изключителна физическа сила, за да се използва ефективно. Историята на английския дълъг лък като доминиращо оръжие на бойните полета датира от управлението на Едуард I, който управлява Англия между 1272 и 1307 година. Именно по време на неговите кампании в Уелс, англичаните изпитват от първа ръка опустошителната мощ на уелските стрелци, които използват дългия лък в засади и атаки от близко разстояние с ужасяващи резултати за нападателите. След като завладява Уелс, Едуард включва уелските стрелци в английската армия и осъзнава потенциала, който това оръжие представлява за мащабна война. От тогава нататък кралските укази започват да изискват от мъжете да практикуват редовно с лък. Съществуват записи, че Едуард дори е забранил всички спортове в неделя, освен стрелбата с лък, гарантирайки по този начин, че неговите поданици поддържат необходимите умения, за да служат като стрелци по време на война. Тази политика на задължително обучение дава изключителни резултати през следващите поколения. Дългият лък не е бил оръжие, което може да се овладее за седмици или месеци. Било е необходимо години, непрекъсната практика от детството, за да се развие силата в ръцете, раменете и гърба, необходима за изпъване на тетивата на лък с сила на опън, която е можела да надхвърли 6-10 кг. Скелетите на средновековни стрелци, намерени от археолози, показват характерни костни деформации в ръцете и раменете, мълчаливи свидетелства за цял живот, посветен на това изкуство. Силата на английския дълъг лък не се е крила само в индивидуалната пробивна мощ на всяка стрела, въпреки че тя е била значителна. Неговото истинско предимство е било в обема на изстрелите. Един добре обучен стрелец е можел да изстреля между 10 и 12 стрели в минута. Темпо на огън, което, умножено по стотици или хиляди стрелци, разположени един до друг, е създавало истинска буря от снаряди, способна да покрие небето и да затъмни слънчевата светлина. Именно в Стогодишната война дългият конфликт между Англия и Франция продължил от 1337 до 1453 година. Английският дълъг лък достига своя легендарен статус. Битката при Креси, проведена през август 1346 година, е била може би най-драматичната демонстрация на силата на това оръжие. Английската армия, под командването на Едуард III, е наброявала приблизително 8000 мъже, от които около 7000 са били стрелци. Разположени на възвишение, англичаните изчакват атаката на много по-голяма френска армия. Французите изпращат първо своите генуезки наемни арбалетчици, уважавани професионалисти, които обаче в този ден са били в неизгодно положение. Внезапен дъжд е намокрил тетивата на арбалетите, намалявайки техния обхват и мощ. Дългите лъкове, от друга страна, са имали лесно сменяеми тетиви, които са можели да се съхраняват сухи. Когато битката започва, генуезките арбалетчици, изстрелвайки от 3 до 5 снаряда в минута, нямат шанс срещу 10 до 12 стрели, които всеки английски стрелец пуска в същия интервал. Бурята от стрели е била опустошителна. Когато генуезците се опитват да се оттеглят, френската кавалерия настъпва върху собствените си съюзници, създавайки хаос, от който англичаните се възползват безмилостно. До края на деня френските загуби включват хиляди рицари и войници. Английските жертви са минимални. Почти 70 години по-късно, в битката при Аженкур през октомври 1415 година, дългият лък отново демонстрира своята ефективност. Крал Хенри V от Англия, начело на армия, изтощена и намаляла от болести, се изправя срещу много по-голяма френска сила. Англичаните, които наброяват около 6000 войници, от които около 5000 са стрелци, са били в отчаяна ситуация. Те са изминали повече от 400 км за 2 седмици и половина, мнозина страдат от дизентерия и запасите им са изчерпани. Но Хенри разполага стрелците си, защитени от остри дървени колове и от калния терен, който дъждът от предишната нощ е създал. Когато френските рицари атакуват, конете им затъват в калта, а стрелците отприщват дъжд от стрели, който
Превръща полето в сцена на клане. Стрелите с остриета тип Боткин пробиват процепите между плочите на бронята, раняват коне и събарят рицари, които, затънали в калта, не могат да станат под тежестта на своите доспехи. Английската победа при Аженкур се превръща в една от най-известните в европейската военна история. Извън Англия и Уелс стрелци с лък са съществували, но не са достигнали същата тактическа доминация. Италианските градове-държави са предпочитали арбалетите. Скандинавия е използвала комбинация от копиеносци и стрелци. Източна Европа, повлияна от традициите на азиатските степи, е фаворизирала конната стрелба с лък, напълно различна техника, която съчетава мобилността на коня с способността да се изстрелват стрели в движение. Английските стрелци обикновенно са се биели с минимална броня – гамбезон, може би кожена шапка или лек шлем, и са разчитали на забити в земята колове или импровизирани полеви укрепления, за да се предпазят от кавалерийски атаки. Социално те са били считани за обикновени мъже, но умението, което са развивали с години, ги е поставяло в отделна категория, по-близо до специалисти, отколкото до обикновени свикани войници. Нека преминем сега към друг вид боец от разстояние, който е играл също толкова важна роля на средновековните бойни полета, макар и по напълно различни причини. Арбалетчиците, войници въоръжени с арбалет, механично оръжие, което изстрелва къси и тежки снаряди, наричани болтове, са били постоянно присъствие в средновековните армии, особено в градските райони на Франция, Германия, Италия и Фландрия. Голямото предимство на арбалета пред дългия лък се е крило в леснотата му на използване. Докато овладяването на дългия лък е изисквало години интензивно физическо обучение, арбалетът е можел да се управлява ефективно от всеки с относително кратко обучение. Тази характеристика е правила арбалета идеалното оръжие за градските опълчения, съставени от търговци, занаятчии и граждани, които не са могли да посветят живота си на военна подготовка, но е трябвало да защитават градовете си от външни заплахи. За няколко седмици един мъж е можел да се научи да зарежда, да се прицелва и да стреля с арбалет с достатъчна точност, за да бъде полезен на бойното поле или при защитата на крепостна стена. Пробивната мощ на арбалета е била впечатляваща. Неговите болтове, по-къси и по-тежки от стрелите на лъка, са поразявали целта с концентрирана сила, способна да пробие ризници и на по-къси разстояния, дори плочи на броня. Тази смъртоносна способност, съчетана с лесното обучение, е направила арбалета спорно оръжие в средновековна Европа. През 1939 година, по време на Втория Латерански събор, католическата църква се опитва да забрани използването на арбалет срещу християни, твърдейки, че това е твърде жестоко оръжие, за да се използва между вярващи. Тази забрана обаче е била широко игнорирана и арбалетът продължава да се използва в конфликти в цяла Европа през следващите векове. В ситуации на обсада арбалетчиците са били особено ценни. Способността да се изстрелват мощни и точни снаряди зад стени и големи щитове, наречени павези, павесес, е правила арбалетчиците страховита дефанзивна сила. Павезата е била висок и тежък щит, често украсен с гербовете на града или на господаря, който се е забивал в земята, за да създаде защитна бариера, зад която арбалетчикът е можел да презареди оръжието си в относителна безопасност. В много професионални екипи от арбалетчици операцията е работила в трио. Един мъж е държал павезата, друг е стрелял с арбалета, а трети е подготвял второ, вече заредено оръжие, като по този начин е удвоявал скорострелността. Сред всички арбалетчици в средновековна Европа, нито една група не е достигнала славата на генуеските арбалетчици, наемници, произхождащи от Република Генуа на италианския Лигурски бряг. Тези професионални войници, организирани и обучени в град Генуа от корпорацията на балистраите, балистрай, са били вдъхвали страх в целия континент и са се борили в кампании от Испания до Светите земи. Генуеските арбалетчици придобиват известност още по време на първия кръстоносен поход, когато генуеският командир Гулиел Муембряко ги използва по време на обсадата на Йерусалим. В следващите кръстоносни походи те продължават да играят решаващи роли, включително в битката при Яфа през 1192 година по време на Третия кръстоносен поход.
Освен самия арбалет, генуезките арбалетчици са носили кама за ръкопашен бой, лек метален шлем, горжет за защита на врата, къса ризница и, разбира се, незаменимата павеза. Тази комбинация от снаряжение ги е правила изненадващо гъвкави, способни да действат както в открити битки, така и в обсади и дори в морски сражения, в които Република Генуа ги е използвала често. Историята на генуезките арбалетчици обаче включва и трагични епизоди. В споменатата вече битка при Креси около 5000 генуезки арбалетчици на служба при френския крал са били разположени в авангарда, за да се изправят срещу английските стрелци. Но бързият марш е оставил назад павезите и допълнителните боеприпаси, принуждавайки ги да се бият незащитени. С намокрени от дъжда тетиви на арбалетите си и изправени пред бурята от английски стрели, генуезците се опитват да се оттеглят. Командирът от Онедория нарежда отстъпление, но френските рицари зад тях интерпретират отстъплението като страхливост и настъпват върху собствените си съюзници, убивайки мнозина, включително самия Дория. Това е един от най-трагичните епизоди на средновековната война, разкриващ фаталното напрежение между чуждестранните наемници и благородството, което ги е наемало. Въпреки този неуспех при Креси, арбалетчиците остават важна сила на европейските бойни полета още повече от век. Те запълват решаваща нужда в средновековните армии. Способността да осигуряват мощна стрелба от разстояние с относително кратко време за обучение, предлагайки на градовете и армиите ефективна и достъпна далекобойна сила. Нека преминем сега към една трансформация, която дълбоко променя природата на сухопътната война в късно средновековна Европа. От 14 век нов вид пехота започва да се появява в планинските райони на Алпите, по-специално в швейцарските кантони, което в крайна сметка ще преначертае баланса на силите на европейските бойни полета. Говорим за пиконосците, войници, въоръжени с изключително дълги копия, наречени пики, които са можели да достигнат от 4 до 5 метра и половина дължина. За да се разбере възходът на швейцарските пиконосци, е необходимо да се разбере контекстът, в който те се появяват. Швейцарските кантони са били общности от свободни селяни, които към 13 век са натрупали богатство чрез трансалпийската търговия, помагайки на търговците да пренасят стоки през алпийските проходи. Трудният живот в безпощаден климат, където самодостатъчността е била от съществено значение, е създал отлични пехотинци. Когато Швейцарската конфедерация се отделя от Свещената Римска империя, тази независимост вбесява Леополд I, херцог на Австрия, който през 1115 година изпраща армия на Хабсбургите, за да принуди кантоните да се върнат в империята. Леополд вярва, че това ще бъде лесна победа срещу лошо въоръжени селяни. Това, което се случва след това в битката при Моргартен, променя начина, по който ще се води войната в средновековна Европа. Швейцарците, с сила, оценена на около 1500 души, правят засада на австрийската армия от приблизително 5000 войници, включително 2000 рицари, на тесен планински път край езерото Егери. Използвайки терена в своя полза с изключително майсторство, швейцарците търкалят камъни и трупи по планината върху изненаданите австрийци, създавайки хаос и паника в редиците на врага, преди да слязат в плътна формация за ръкопашен бой. Резултатът е катастрофално поражение за Хабсбургите. Смята се, че около 1500 австрийци са загубили живота си, мнозина от тях удавени в езерото, докато са се опитвали да избягат, докато швейцарските загуби са били минимални, може би само дузина мъже. Моргартен има две трайни последици. Дава на швейцарците увереност да разширят военната си дейност и втълпява в съзнанието на техните командири идеята, че винаги ще трябва да предприемат офанзива, за да получат бързи и решителни резултати. За разлика от обикновените набори от копиеносци, съществували преди това, швейцарските формации от пиконосци са изисквали строга дисциплина и обучена координация. Пиконосците не са се борили като индивиди, а като сплотена единица, плътен блок, чието копия са образували гора от стоманени върхове, непроницаема за всяка кавалерия.
В битката при Лаупен през 1939 година швейцарските формации еволюират в истински боен квадрат, доказвайки своята ефективност чрез победа над комбинирана сила от рицари и пехота. Швейцарският квадрат е можел да се движи с изненадваща бързина, а когато е бил атакуван от кавалерия, пиконосците са се обръщали навън и са сваляли оръжията си, създавайки защитна формация, наречена таралеж. В центъра на квадрата алебардисти, въоръжени с алебарди, са чакали, за да се изправят срещу всеки враг, който проникне през стената от пики. Успехът на швейцарските пиконосци преобразява Европейската война по толкова дълбок начин, че за няколко десетилетия Франция, Бургундия и Свещената Римска империя започват да приемат подобни части в собствените си армии. Всеки важен принц в Европа е наемал швейцарски войски или е създавал части, които са имитирали техните оръжия и методи, като известните германски ландскнехти, ландскнехте. Наемници, които копират швейцарските тактики и разработват някои собствени иновации, включително използването на големия меч за две ръце, известен като Цвайхендер, проектиран специално за чупене и отблъскване на вражески пики и разчистване на пътя за настъпление на други части. Бронята на пиконосците е варирала, но мнозина са използвали обикновени шлемове и гамбезони. Елитните елементи във формацията са носели алебарди и по-тежки брони. С подобряването на тяхното военно и икономическо състояние, швейцарските пиконосци постепенно се оборудват с стоманени шлемове и нагръдници, въпреки че никога не е имало пълна стандартизация на броните сред обикновените войници. Бойците във вътрешността на квадрата са продължавали да носят кожени якета или подплатени гамбезони. Пиконосците са били решаващи както при нападателни атаки, така и в отбранителни позиции. Към 15 век формациите от пиконосци са се превърнали в доминиращ стил пехота на европейския континент, проправяйки пътя за известните швейцарски армии и ландскнехтите от ранния Ренесанс. Ерата на абсолютното превъзходство на тежката кавалерия по европейските бойни полета е била към своя край. И именно пиконосците, обикновени мъже, въоръжени с изключително дълги копия, са възвестили тази трансформация. Упадъкът на швейцарските пиконосци обаче също ще дойде, подтикнат от появата на нова технология, която завинаги ще промени лицето на войната. В италианските войни от началото на 16 век формациите от швейцарски пиконосци започват да търпят опустошителни загуби пред огнестрелните оръжия. В битката при Бикока през 1522 година швейцарските наемници на служба при френския крал се опитват многократно да щурмуват защитна позиция, отбранявана от аркебузири и артилерия. Резултатът е безпрецедентно бедствие. Ерата на пиката като върховно оръжие е приключвала, заменена постепенно от мускета и оръдието. Но нека се върнем малко назад в хронологията и насочим вниманието си към категория войници, които са представлявали професионалното сърце на средновековните армии. Тежко въоръжените войни, men at arms, както са били наричани, са формирали бойното ядро на много европейски военни сили през цялото средновековие. За разлика от свиканите войници или пехотните сержанти, тежко въоръжените войни са служили през цялата година и са тренирали непрекъснато. Те са били професионалисти във войната в най-пълния смисъл на думата. Мъже, чието живот се е въртял около битката и подготовката за нея. Някои са се борили на кон, други пеша, в зависимост от нуждите на конкретната кампания, в която са участвали. Тази гъвкавост е била едно от най-големите им качества. Тежко въоръженият воин е бил обучен да се бие и в двете ситуации на кон или спешен, и способността му за тактическа адаптация го е правила безценен ресурс за всеки командир. Тези войници обикновено са използвали висококачествени брони. През по-ранните векове основната защита е била ризницата, дреха, съставена от хиляди преплетени метални пръстени, която е предлагала отлична защита срещу порязвания и пробождания. С течение на времето, ризницата постепенно е била допълвана и в крайна сметка заменена от стоманени плочи на броня, които са предлагали още по-голяма защита срещу все по-мощните оръжия, появяващи се на бойното поле.
Техните оръжия са включвали мечове, бойни брадви, копия, боздугани и полексове, поляксес, гъвкави оръжия на дръжка, които комбинират елементи на брадва, чук и връх на копие. Тежко въоръжените войни са се борили в плътни и дисциплинирани формации и често са служили като ударни войски. Присъствието на тежко въоръжените войни е обилно документирано по време на Стогодишната война. Те се появяват в хрониките на практически всяка голяма битка от този конфликт. При Креси през 1946 година английските тежко въоръжени войни се борят рамо до рамо с стрелците, които опустошават френските линии. При Поатие през 1956 година, където черният принц пленява самия крал на Франция Жан II Добрия, тежко въоръжените войни играят централна роля както в защитата, такти и в решителната контраатака. При Аженкур през 1415 година е приложена с голяма ефективност тактика, която става все по-честа. Английските тежко въоръжени войни слизат от конете и се бият пеша, формирайки сплотена защитна линия, която устоява на атаките на френската кавалерия. Тази тактика на спешен бой значително подобрява сплотеността на формацията срещу кавалерийски атаки, тъй като елиминира риска конете да се паникьосат и да разбият линията. Нещо, което често се е случвало, когато тежко въоръжените войни са се борили на кон. Тази тактическа еволюция е показателна за по-широка промяна в средновековната война. С превръщането на бойните полета в по-смъртоносни, с стрелци с лък и арбалетчици, способни да децимират кавалерията от разстояние, тежко въоръжените войни е трябвало да се адаптират. Романтичният образ на рицаря, галопиращ в славна атака срещу врага, макар и никога да не изчезва напълно, постепенно е бил заменен от по-прагматичната реалност на пешия бой, където дисциплината, тежката броня и професионалното обучение са били по-ценни от скоростта на коня. И именно за тези рицари трябва да говорим сега, достигайки до върха на средновековната военна пирамида. Рицарите са били абсолютният елит на средновековните армии, най-добре обучените, най-добре екипираните и най-прославяните воини на своето време. Но е от съществено значение да се разбере още от самото начало, че те никога не са били многобройни. Една типична армия от средновековието е можела да изведе на полето няколко десетки или най-много няколко стотин рицари срещу хиляди пехотинци. Тяхната важност не се е крила в числеността, а в изключителното качество на тяхното обучение, снаряжение и тактическа роля. Пътят към ставането на рицар е започвал още в детството. Около 7-годишна възраст момче от благородническо семейство е било изпращано да служи като паж в дома на друг благородник, учейки се на етикет, четене и основите на боравенето с оръжие. Около 14-годишна възраст е било повишавано в оръженосец, пряк асистент на опитен рицар, който го е инструктирал в напреднала езда, борба с различни оръжия и сложните правила на рицарското поведение. Едва след години служба и обикновено около 21 годишна възраст, младежът е получавал церемонията по посвещаване, която го е издигала до статуса на рицар. Снаряжението на рицаря е представлявало най-доброто, което военната технология на неговото време е можела да предложи. Техните бойни коне, наречени дестриери, дестриерс, са били животни, специално отглеждани и обучавани за битка, способни да носят комбинираното тегло на рицаря и неговата броня, докато галопират срещу вражеските линии. Копието е било основното оръжие на конната атака, проектирано да събаря противници с концентрирания удар на цялата маса и скорост на рицаря и коня. За ръкопашен бой рицарят е разполагал с мечове, боздугани и бойни брадви. Неговата броня е еволюирала през вековете, от ризницата на по-старите периоди до пълната плочеста броня, която към 15 век е покривала рицаря от главата до петите в черупка от артикулирана стомана. Рицарите са формирали така наречения ударен елемент на средновековните армии. Тяхната основна тактическа функция е била да разбиват вражеските линии чрез концентрирани атаки, съчетаващи масата и скоростта на десетки или стотици рицари, галопиращи в плътна формация. Когато тежка кавалерийска атака е удряла незащитена пехотна линия,
ударът е можел да разкъса цяла формация за броени секунди. Рицарите се появяват в практически всички големи битки на средновековието. При Хейстингс през 1066 година нормандската кавалерия на Уилям Завоевателя се изправя срещу англосаксонската стена от щитове в многократни атаки, които, макар и първоначално отблъснати, в крайна сметка допринасят за дезинтеграцията на английската защита. В битката при Бувин през 1214 година, един от най-важните сблъсъци в средновековна Европа, рицари от двете страни са главни герои в свирепи битки, които решават съдбата на цели кралства. Но въпреки цялата си слава, рицарите са зависели фундаментално от пехотата, която ги е поддържала. Без пешите войници, държащи линиите, една кавалерийска атака е означавала малко. Великите средновековни командири са разбирали това перфектно. Най-успешните битки на средновековието са били тези, в които дисциплинирана пехота, ефективна стрелба от разстояние и ударна кавалерия са били използвани по координиран начин, като всеки елемент е допълвал останалите. Социално ролята на рицарите се е простирала далеч отвъд бойното поле. Те са управлявали имоти, раздавали са правосъдие в земите си и са функционирали като стълбове на местната власт в цяла феодална Европа. Рицарството е било едновременно военна, социална и културна институция със собствени кодекси на поведение и ритуали. Турнирите, състезания, в които рицарите са демонстрирали уменията си в симулиран бой, са били не само спортни събития, но и важни социални и политически поводи, където са се ковали съюзи и са се изграждали или разрушавали репутации. Рицарите често са били най-малката група на средновековното бойно поле, но несъмнено са били най-емблематичните. Техният образ, качени на бойни коне, с блестящи брони и веещи се знамена, е този, който най-дълбоко се е запечатал в колективната памет, когато мислим за средновековието. Именно те доминират в историческите книги, легендите, произведенията на изкуството и народното въображение. Но както видяхме в това изследване, те са били само видимият връх на една много по-голяма и сложна структура, поддържана от хиляди мъже, чието имена никога не са били записани, но чиято саможертва и присъствие на бойните полета са направили възможна всяка славна атака, всяка чествана победа и всяко запазено кралство. Ето как трябва да разбираме средновековните армии. Не като колекция от индивидуални герои, а като сложни организми, съставени от взаимозависими слоеве войници, всеки със свои собствени функции, ограничения и съществен принос. От селяните, свикани набързо, размахващи брадви за дърва и облечени в дебели дрехи, до бронираните рицари, качени на бойни дестриери, преминавайки през дисциплинираните сержанти, смъртоносните стрелци с лък, професионалните арбалетчици, иновативните пиконосци и гъвкавите тежко въоръжени войни, всеки тип войник е бил незаменима част в сложната шахматна дъска на средновековната война. Историята на тези мъже в цялото й разнообразие е истинската история на войната през средновековието. Това не е история на блясък и слава, въпреки че тези елементи присъстват. Това е история на кал, кръв, страх и съпротива. На обикновени мъже, които са марширували към далечни бойни полета, защото техните господари са заповядали така, на професионалисти, които са посветили живота си на изкуството на войната и на епоха, в която съдбата на кралствата се е решавала от сблъсъка на човешки тела в кални равнини. Това е история, която заслужава да бъде запомнена в цялата й сложност, защото именно в детайлите за това как тези мъже са живели и са се борили, откриваме най-автентичната същност на това, което наричаме средновековие. Ако това пътешествие през средновековните бойни полета е събудило вашето любопитство и ви е накарало да погледнете на средновековието с нови очи, значи нашата цел е изпълнена. Но проучването не трябва да спира тук. Има още много истории, чакащи да бъдат разказани, още битки за анализиране и още герои за откриване в забравените коридори на историята. Ако сте се абонирали за канала, вече знаете, че нови документални филми като този пристигат редовно. Ако все още не сте се абонирали, помислете да го направите сега. Всеки нов абонамент ни позволява да продължим да ви представяме подробни и задълбочени разкази за най-завладяващите теми от човешката история.
Оставете коментар, разказвайки кой тип средновековен войник най-много е привлякал вниманието ви, коя битка бихте искали да видите изследвана в дълбочина или кой исторически период буди най-голямото ви любопитство. Вашето участие не само ни мотивира, но и ни помага да оформяме съдържанието, което произвеждаме. И ако това видео ви е информирало или изненадало, отделете момент, за да оставите своя лайк. Това е прост жест, но то е от голямо значение, за да могат повече хора да открият историите, които историята има да разкаже. До следващия документален филм.